Птичият кръг е игра, с която и най-малките музиканти могат да разберат какво е ладът, какво са степените на лада, как се транспонира мелодия от една тоналност в друга, каква е връзката между степените на лада и интервалите. И много други базови понятия от елементарна теория на музиката, която за повечето ученици съвсем не е елементарна. И така. Представете си всички музикални тонове като деца от един клас. Второкласници. Те, разбира се, си играят. Но за да се получи хубава и интересна игра, трябва нещо да свързва децата и да им дава различни роли в играта. Спомняте ли си детските броилки като Ала баланица, щупена паница? С тези броилки можеш да определиш кой ще участва в играта, кой ще гони, кой ще жуми, кой ще е вратар и други такива много полезни неща. И музикалните тонове си имат такива броилки. Най-известната от тях е тон-тон-полутон, тон-тон-тон, полутон. С нея тоновете в октавата лесно си избират кои 7 тона да участват в следващата игра и какви да са техните роли. Тази броилка се нарича натурален мажор и върху птичият кръг е скрита в бялото поле, където можеш да видиш кои тонове са посочени с нея. Много е важно от кое дете започва броенето, когато ползваме броилка като Че бонче, щупено пиронче, риба, штука, махай се от тука. И при броилките, с които играят тоновете, също има голямо значение от кой тон започва броенето. От това зависи каква игра ще играят. Дали ще е до мажор, фа диез мажор или пък сляпа баба. Играта всеки път може да бъде различна, както и мелодиите, които се измислят по време на тази игра. Но ролите в играта, които определя броилката, са винаги ясни. Погледнете стрелките, които посочват кои тонове ще участват в играта. Първият винаги е тоника, третият е медианта, петият е доминанта и така нататък. Тези роли са наречени с тайното име степени, а големите музиканти наричат за по-кратко броилката лад. Ако погледнем внимателно стрелките, ще забележим следните неща. Първата стрелка, която е тоника, сочи тонът до, който ще е главен в тази игра и тя ще носи неговото име – до мажор. Стрелките степени в бялото поле посочват останалите тонове, които ще участват в играта до мажор. И така, в играта до мажор ще участват тоновете Ако изберем обаче броилката в черното поле, ще се получи друга игра. Защото тук броилката е друга. Тон, полутон, тон-тон, полутон, тон-тон. Първата степен пак ще е до, но сега играта ще е до минор и в нея ще участват тоновете до, ре, ми бемол, фа, сол, ла бемол и си бемол. Когато в играта се включат бемоли и диези, ги отбелязваме на петолинието. Това за музикантите е таен знак, с който се разбират в коя тоналност ще е играта. Нека да погледнем как ще изглеждат върху птичия кръг някои гами. Нека сега да се захванем с болната тема на всеки музикант второкласник – транспонирането. С птичият кръг транспонирането е лесно, но преди да се научим как да транспонираме, трябва да определим в каква тоналност е мелодията, която транспонираме. И така, избираме си от учебника по солфеж за втори клас мелодията на Асен Диамандиев «Есен». Задача 27, Б. Нека първо да разкрием каква е нейната тоналност. Последният тон е ре. И това означава, че трябва да нагласим първата степен върху птичият кръг на ре. Но как да разберем дали е ре минор или е ре мажор? Поглеждаме арматурните знаци и там откриваме, че имаме бемол само на си.
Проверяваме върху птичия кръг къде е си бемол, посочен от стрелките. Дали е в ре минор или в ре мажор. Виждаме, че си бемол е в броилката на ре минор. И вече можем да сме сигурни, че мелодията есен е в тоналност ре минор. И никой не може да спори с нас по този въпрос. След като разбрахме, че мелодията есен е в ре минор, нека да видим как можем да я транспонираме в друга тоналност. С птичият кръг проверяваме всеки от тоновете в мелодията, на коя степен в броилката отговаря. И с молив записваме степените под петолинието, ето така. След като сме си записали степените, вече е много лесно да я транспонираме в каквато си поискаме друга тоналност. Решаваме си, например, че искаме да я транспонираме в сол минор. И завъртаме птичия кръг на сол. В черното поле на минора виждаме кои тонове са посочени от степените, които вече сме описали в петолинието. Първото, което ще направим, е да си напишем арматурните знаци. За да си напишем арматурните знаци, поглеждаме кои черни клавиши са посочени от степените. Си бемол и ми бемол. Записваме си ги. После проверяваме в птичия кръг на кои тонове отговарят вече степените от нашето петолиние, когато сме завъртяли кръга на сол. Първата степен е ясно, че е сол. Петата е ре и така си записваме всички тонове от мелодията, като проверяваме за всяка степен кой тон отговаря в птичия кръг. Когато запишем всички тонове, сме готови с транспонирането на мелодията от ре минор в сол минор. Нека сега да чуем как сме транспонирали. Има и други птичи кръгове с множество различни броилки, интервали и други тайни. Но за тях ще си говорим в някои от следващите ни срещи. Можете обаче да си изтеглите всички птичи кръгове от линкът под видеото, да си ги направите сами от картон или хартия и да си играете с птичият кръг винаги, когато ви обземе настроение за музикални игри или когато е време да си напишете домашното по солфеж. В файловете е описано колко лесно се печата, изрязва и сглобява. Птичият кръг е направен лично за второкласникът Михаил Василев и неговата 5-годишна сестра Слава, която е назначена за главен експериментатор и отговорник по изучаването на птичият кръг. След малко умуване с Михаил стигнахме до извода, че е по-добре да има повече деца, които да го ползват, за да има в бъдеще и повече музиканти, с които да му е приятно да свири.